Здравейте хора, тук сме The Games Crew BG и днеска ще играем в Minecraft Zolkar, може би Hide and Seek или не знам. И тук до мен е Бобо, който днес е с скин. Какво става? Да, ми направо да започваме. Аре, къде ще играем? Ами, дай в първото. In progress, дето пише 17 от 20. Не, in lobby. Първото, което е. Аз това влязах във второто in progress, дето пише. Хубаво, чакай. И си джампам. Влезе ли? Как да лефна? Книжката. Няма Букшелфа. Да, хубаво. Шоп, чужда да... Да, малко лагва, не мога да скачам сега джампа. Не мога да изляза. Букшелфа. Хубаво, начни ескейп и лефни от сървъра, аз ще лефна. Не. Ето бе. Чакай да видим. Ела в първото, моля та. Хубаво, аз ще лефна. Ела в първото. Да, няма да... Аре, идвам. После трябва да изрееш нещо. Що? Трябва да изрееш паролата си. Аз не съм я писал. Ето ма. Как това? Хубаво, всякъде да отим. Ми чакаме. Не мога чакаме. Натипни ти... Не, това не си бил ти. На мен много ми лагва и не мога да скачам. На мен ми е хипер добре, човек. Бъдете си мазния... Такова. Аз гледай как скача на дървото. Лагва. Просто засилваш и джампаш. Така. Ако не ме лагваш, ще да скачам много по-добре. Не можах. Да, 32 FPS, кой искаш? Добре бе, човек. Като начало. Настигната е бог. Още двама влязаха. Да, което е добре. Да се надяваме да не сме сикарите, защото аз не искам да бъда такъв. Мен ми е все едно. Някой пичове почти минава. Аз съм стигал догоре. Мен не ми се ходи до там, чакай. Чакай, има ли тъпа? Не, тук не. Ти снимаш ли се? Да, бе, снимам си. Добре. Сега върви горе-долу добре. Така, вече добре. Time left, имаме още 150 секунди. Ще мислим какво ще правим до тогава. Такова, между другото... Да, правим топ-луга. Да. 10 легендарки за PvP България. При колко абоната? 20? 40. Много е. За 10 легендарки. И какво 10 легендарки? Има хора, които правят за 5 легендарки, човек за 30, за 70. Ай кът за първа томбола за 20 абоната. Хуай. Значи първата томбола, 10 абоната, 5 легендарки, 40 абоната, 20 легендарки. Да. Още 100 минути. Няма да го нагласяме. Не мога да скочваш, човек. Ай, после някъде джумпаме. Лагваме, не ми се ходи се на паркур. Тако, ще напиша в описанието как да се запишете. Между другото, ако знаете новото IP на това на сървъра на Crossfire, моля, кажете ни го. Да, защото аз съм баннат, той е мютнат. Да, заради теб. Не заради мен, то вече мюта трябваше да е изтекал. Мютнат ли съм още?
Не знам, трябва да провериш. О, скочил го е! И ми лагва и го скочил. Аз не мога да скоча, още не мога да стигна там. Виж къде съм. Виждам. И аз това първото го скачам, а второто не мога. Някакви тука. Паднах заради този маняк. Аре, вече няма време, човек. Много да си ми. В момента сме... Не, паднах! Фуй, аз направо на ръж си тръгнах да го минавам, човек, за малко. Казва се мултиджамп. На ръж, на ръж ампала. Не знам, човек, майка ми в момента е в нета и ми лагва. Сега го минаваме. Да. Още 20 секунди. Къде го виждаш? Горе. Отстрани де. Да. Така, имаме 10 секунди. И той дали ще успее? Не. И... не можах. Почнахме. Остана е. Айде, давай в първото пак. Айде, 10 от 20 сме. Почна, ето. Добре, мен ма изкара. Аз съм вътре, човек. Стартнах ти ли? Не, има още 30 секунди. Тук съм. Нали съм в твоето? Ангел Да, рефери. Да, хора, аз може би скоро ще си сложа скин. И ще си направо, ще си взема премиум акаунт. Се занимавам. Между другото, също нещо важно, няма да може да снимаме много заедно, защото сме в различни смени. Да. Поне до 30 ще е така. Те свършваш, човек. Почнахме. Къв блок си? Аз съм такова. Отгоре ти пише. Чакай малко, натръсах се при сикъра. Аз съм сикър, човек. Какво? Боинца, кой не мога да цепя, Не си ти, човек. Аз съм. Ние бим сикъра, бой по сикъра. Бягайте от сикъра. Колко са сикърите? Двама. Аз се крия на едно много яко място. Не мога да разбера, защо не мога хитна никой. Ето бе, човек. Хитна го. Не знам, нещо ти е бъгнал. Такова, аз вече се скрих. От тук излизане обаче няма. Което е гадно. Ето го. Фак! Гледай ви, човек, не мога го хитна. Мен тук ма изнесах, няма ми вика, не мога го хитна. Аре, маняк! Аре, ма! Удрай ма! Аре, маняк! Не мога да разбера, човек, защо не мога? Чакай малко, ще обяси и карабате. Не мога да хитна. На маняка тук му лагва. Не избяга! Защо не мога да... Вече ми свърши фак. Фак. What the heck? И не мога да го бия, човек. Направим, човек. Да, между другото нещо сървъра лагва. Човек не мога го хитна, Къде си? Нервих са. Не се нервирай за най-тъпото нещо. Някакъв махитна, къде си е Блокук? Аз съм на най-гадното място, в момента не мога изляза. Ако знаех къде си, ще ти помогна, но не знам. Леко лагва. Човек в сървъра има лаг. Защо съм? Кожи.
Ето. Аз съм кожен, пък всички други са... Чакай. Не. В един сървър забравях кой имаш hide and seek и можеш да си мяташ айтемите А, с... не мога да изляза. Къде си, бе, човек? Ами, тук Чакай на мен малко. има. Какъв си? Сикър. И хубаво, за кой не мога да изляза. Някой ма хитва постоянно, човек. Гледай, човек. Мен назад ме връща. Знаеш какъв флаг. Ако знаеш просто за какъв флаг става дума. Да, на мен ми показва, че чупя айтама. Къде изчезна айтама, What the fuck? Аз съм заклещен. Чакай, ще Това е търся. така. Не, аз левкам. Аз да левкам ли? То тук няма как се намерим, просто е невъзможно. Да. Тогава ми че... човек, защо не мога... На мен ми показва, че го удрям, пък на него сигурно не му взимам демидж. Да, и на мен аз в момента не мога излязал. Диего маняка пусна спидхака. Тук до мен има едни чадъри и виждам едно TNT. Което бяга ли? Да. Аз съм близо до теб, ма не знам къде си точно. До мен има една друга сграда и ни пай жени. Виждаш ли едно като тенис направено, като волейбол? Да. Отиди там. Виждаш ли едно маняче, дето ще скача? Да, бяга. Да, аз скачам. Къде си? Точно най-в края. На чадър ли си? Не. В пясъка. Виж ли едно човече, дето се е качило до едно дърво и скача? Не. Отиди просто накрая там, където е пайжената. Там съм. И сега погледни на... Чакай. Ти си точно пред мене. Не. Ти си точно до пайжената, нали? Да. Сега един маняк се качи горе. Да. Видя ли? Сега падна в дупката. Отиди при него. Има някаква дупка ли там? И ти в тази дупка ли си? Не. Да вляза ли в дупката? Не, аз качвам до нея. Обърни се наобратно. Виждаш ли ме вече? Не, изобщо не те виждам. Погледни нагоре. Чакай. Това ли си ти, бе? Да. Тук що не те убих. Да, обима. А това ли беше целта? Омага, и аз заклещих. За да спася, аз останах заклещен. Аз ще убиеш. Не можеш от моята си. Явно ще седим афака. Хора, ще паузирам докато свърши вече скучната игра. И здравейте, завърнахме се. Играта свърши и сега сме на KitPvP, да. Къде вля? Пак на часовничето там, дето такова, в това пъмкина. И трябва да търсиш KitPvP, където пише една брадвичка. Готово. И после влизаш пак в дупката и там. И си избираш...
О, Да бъда добре. нинджа къв. Къде да си избера? Пиро, тук отстрани от червените табелки. Видяхте вече къде си, какво си избра. Аз съм той. Къде си ти? Ангел долу на лефетата. О. Ти си нинджа, нали? Не, избрах си... Избери с каквото искаш и айде да тръгваме. О, аз ще цъкам китарчери. Чай бе, какво е другия? А, да, виждам те. Или пиро да цъкам. Не, ще цъкам пиро. Ху? Що микаш? Аз ги разглеждам всичките. 16 инстант хелтки. О, Дана. То май така не можеш, да. Ху, както и да е, готов ли си? Чакай, флейм двойка. Арчери. О, аз съм такъв стрелец. Къде да скачам? Виж ма сега. Ето тук надолу. 1, 2, 3, джамп. Ай, давай тук влизаш и се млачиш. Аз оживях и убих един. Ти жив ли си? Аз не мога хитна никой. Аз в момента съм горе. Значи, трябва да слезеш долу. Малко. Друг почна макарче. Бягай, батко. Ай, убиха ма. И мене. Влизаш и почва се млачиш. Пат. Айде. Взех, мисля, че 2 кила. Аз качам пак. Яко е. Тебе кефлите. Мушмурок. Направих 1 кил. И тук ги млача. Знам къде са кришла. Добре бе. Сега пак обаче ще дойдат. Да, капал би. Кой нямам килови, имам умиране само. Ма не, мама, аз няма хода. Кое? Бой потос. Аз защо имам 1 кил? Значи всички ми го стилват. Стига де. Добре, сега защо не ми пише, че имам умиране? Вау. Доста странно. На 2 сърца. На половин сърце, батко. Ще се измъкна. На половин сърце. Всички са на центро, бе. Продължай клипа, аз се върна след 20 минути. Ще излизаш да... Да. Малко е късно. Но няма как. Окей, аз ще поразцъкам малко и ще го спирам вече. Хубаво. И след това ще ком. След това може да направим по-следващи. Да, я знам, аз смятам да гледам световното. Ай. Окей. Чао. Скайпа ми се отвори. Да пием стрендка. Инстал хелтка. С брадвичка. Спарта. С брадвичката ги млатя. Всичките ги млатя. Направо ги изядах всичките. Тири. Така катила ги пич. Фаби. Сега още един път, 2 пъти ще дам да ме убият. Вау, това стана доста бързо. Ще скоча още един път, 2 пъти и ще отида да играя някой друг минигеймс. Жалко, че Ангел Долналев си тръгна.
Не знам точно как се левка и затова винаги левкам от сървъра. Например сега ще играя... Какво да играя? Color Shuffle. Между другото с един мой приятел утре може да снимаме на League of Legends, но не съм сигурен. Явно почнах сам. Не. Но пак е яко. Да видим до кой левел ще стигна. Е, 3, 2, 1. Играта е много яка, просто да има хора, с които да играеш. Синьо, синьо. И както забелязвате, времето изтича все по-бързо и по-бързо. И за съжаление, аз трябва да ставам след малко, но ще снимам още около 15... 10-15 минути. И както казахме, ще правим томбола. 5 легендарки на 10 легендарки на 20 абоната направо. Извинете. Да се премести на червено. Между другото, утре в училище ще е много яко. Ще има водна война. И да нас изкараме страхотно. Зелено, зелено, зелено. Сега в момента съм сигурен, че бях на ръба, да, затова ще гледам така. Какъв цвят ще се падне сега? Жълто. Ще гледам сега. Хоп, хоп. Не стана. Зелено. Че съм на 11 лева, малко е тъпо, че играя сам, но нищо. Просто в момента явно няма хора. Проблема е, че в Minecraft Joker в повечето пъти има лаг. Поне за моите приятели, които играят тук, казват винаги, че лаги. На мен много рядко ми е лагало. Но както и да е. Вече стигнах лева 15. Както виждате, вече става много по-бързо. Ще да падна. Поне до 20 лева да оцелея, ако не и повече. Е, 19 лева. Паднах. Еми. Така. Сега какво да играя? Dramatic, ако има някой... В принцип, когато не ми се играе на Dramatic, просто нямам какво да правя. Решавам да тролвам. И съм някакви странни. Навсякъде са 0. Ще ги чакаме явно да свършат, но изобщо не ми се чака. Малко ми се спи.
И затова ще реша да отида на някоя друга игра, например на пейнтбол. Преди игра с козуни, сега виждате, че нямам. И като играя с козуни е много яко, когато стреляш с топка или с лък и излиза едно медниче. Не знам, много ме радва. Сега ще чакаме да се съберат хора на пейнтбол. За сега... най-после. И 4, 3, 2, 1. Сега имаш 50 топки и просто се младите. Много яко. Лично според мен червените почнаха да ни целят. И точно не мога да го оцеля. Ето между другото, като ви оцелят един път. И сте вече умрял. Сега ще им стигна до базата.